Поне тук си намериш работа. Така по-различам по испанското впечатление. То не е хазиенцата е отдалечено, нали, оградено или не е? Като роби. Много красиво така. Страшно. По-хубаво е от нас. Нашето по-курортно. По-различно просто. Дайте ви хранят рибите. Защо не ги хранят? Те не са ли те същите, бе, не, уния бяха черни, москито и търс. Други са. Сега. Добре, там да снимат. Виж, има една цяла. Видя ли как скочиха? Не. Виж, имат два фатона, те вижте са светли, не са такива по-плоски. За пиене ли да са? Ето долу има някакви шарени, виждаш ли? Виждам ги, да. Малките. Да. Ай, синя има, виж. Yeah, we don't need a dolphin tour because we see even a fish from Paris. From Paris, Разбрах? Не. Къде бе ти, какво, Париж бе, те са толкова тъжни депресирани, смешно. Ето има някакви супер цветни розби. Няма разбира. А? Да. Като имаш една черно и синьо.